Защо аз, Ивелина Пенева, астролог, днес съм на обучение по криминалистика? Даже днес съм на майсторския си клас, защото това обучение съм го взела преди 3 години. Знаете ли, че за да ректифицираш часа на раждане, техника, при която изчисляваш, връщаш се, смяташ, правиш едно разследване, за да достигнеш до часът на раждане на човека. Тази техника ректификация ми е много любима, но първо, за да мога да я правя, очевидно в себе си имам точно този следователски нюх и много ми харесва да гледам на картата като на един процес на разследване, през който трябва да премина и да намеря какво се е случило всъщност, за да знам какво ще се случи в бъдеще до най-малката минутка. Много ми е интересно. Първо, аз съм 16 години работила като счетоводител. 16 години всяка цифричка, всяка стотинка и всяко левче са ми били важни да им намеря мястото. По същия начин работя и с наталните карти. Първо, провеждам винаги едно интервю. Може да го наречем астрологично интервю, то е такова, но за мен си е същото като да направиш разпит. И после да следваш стъпките в процеса. Очарована съм от процеса на ректификация. А вашият астролог направи ли ви ректификация и вие знаете ли си точния час на раждане?